И Окей. какво става, хора? Аз съм на 10, до мен е казал. Окей, хора. Как сте? И ето пак снимам с 40 FPS. Ах ти тъпото. Айрон. Ние ще търсим диаманти. Да. Крипър. Шит. Ох. Аз съм с текстчър пак, ама сега ще го мана този текстчър пак, защото не. 1, 2, 3, 4, 5, 6 текстчър пак имам просто. Овчик, знаеш ли? Мисля да не се занимавам. С какво? Аре, идвай да спим. Че? Да, аз държа козолата. Не сме опнати. Чакай сега, също. Окей. Това тук не е дебата. Той не може да се спи, бе, той е ден. Ей, сега ще свърши деня, бе. Не! И сега ще наблюдаваме заказа. Аз съм с ResMap и сега ще ви кажа на къде беше тиза. Да, там намерих крави на 100 метра. И сега ще наблюдаваме заказа. Чакайте. Така. Минах 5. Казва изчезни. Майката. Изчезни. Няма да спра от теб. Да. Спей съм. И хора, значи, след като се наспим, опа, извиняй, съжалявам, ти беше погрешка. Това е моето регулари, бе. Запушвам. Аз пръднах на него. Значи, Кажа. Така, F1 и да. И сега пак трябва да се наяждам заради тебе. окей, наяса. И Аре си. тази кокошка сега ще Имаш ли малко аран за да ми вземеш? Направи няколко кирки, че... На. Ти. Супер. Взим ти пръчките, тук си направят коса. Кирки. Да. Аз ще направя една аран, защото все пак имам... И аз имам айрон, ама искам си направя стон. Гледайте как са пълни тия, защото имам... Де, сега как ще го напълня? Айде. Те ще напълня вече. Дем ти с пръчките. Ти няма ми трябват. Чакай, сега ще го ще направя. Чакай. Че си спържа айрана. Дай едно-две дравца. Това има така. Ще направя малко торчове. Штлак. Изчезни. Човек, стига. Какво имам? И сега, дами и господа, ще си направя мангал, дай пръчките. И ти 14 пръчки. И то за Ди ми арана, бе. дай си мара, аз го оставих тук. Какво ще ми го даде? Нама. Тръж тук. И за коми? Така. Мене ми трябва 2 аран. Еми дадох ти 2 айрон. Тоест 3. Аз отивам до кравите, идваш ли? Къде ще ходим сега? До кравите. И какво ще правим при тях? Шакаме на тях. Само си изпека тук преди. Да, едно аран и ще дойда. Където ги сбича. Не знам. Да, тук сапвам ги, правя дървета. Добра фермичката, защото ще хода за токос. Чакай, бери тук. После ми дай лута. Ще направим малки кранчики. Дай ми лута. Взех 3. Бери другите. Няма други. Май, мисля. 20 лута. Аз нямам... Дай малко храна, бе, бати. Направи се, мой. Где ти извадят с храна? Дадох ти пигата!
Где? Еми не спринти и може да си такова шкрана, не знам. Тук мапа. Си намери ли крави, бе? Не, намерих кокошка. Тук на мапа. Не! Да, ти можеш да спринтиш. Да. Ой, я ти да се излюпи кокошки. Кокошки, излюпи се. Излюпи се кокошка, брат. Ами трябваше да спомнеш там в той. What the fuck? Че тази кокошка е бъгната. Не. Някак гледаш нагоре. Ти виж. Скъма паси, умник. Им вземи бум. Така. Къде? Аз ще влеза в минута, вие ако Айрон. Тук. Аре, тръгнем тук надолу един бренч майнинг. Нара. Само да е малко храна, плистик. Фатка. Ди се. Долу в минута. Да. И си изпехчи, без захарчи. Сега ще дам яран. Там има кол горе, вземи си. Аз още кол няма да събирам. Че торчи малко. Кой си един? Опа! Ирония. Уи, ирония много. Ще се бърна кол да дигна лева. Скоро енчантинг, скоро дракон, скоро уидър. Скоро сме мъртви. Скоро портал за недъра. Да, ама скоро замъци, скоро блейспонер, да, е така. Джунгъл, кученци, там няма нищо. Значи експорна е нататък. Накъде? Нагоре и там. Аре? Да експорнем, защото не се знаем. Е рана! Какво? What the fuck? Ендерман! Чакай, искам аз да го килна. Ще килнем ди. Нямаме килне, Адри, къде? Къде бе каза? Ето го бе, при мене. Да. Слушай, маш. И букче. Щом държи такова. Скелетон с такова, с голд неща. Я къде? Тя го килна. Чакай. Зомби с голд неща. What the fuck? Еран. Аран. Да ти са не види. Знаеш колко аран е в мене? Аз 10. Аз 27. Браво. Ела, вземте. Все нещо. Аз съм по-стар. Сега ще тръгнем да търсим ровенче. Освен ако нямаш ексрейди. Не, нямам. И само това ще закрепа. Мързам по-честно. Да, и са... Ето виждате, да сме опнати. Хора... Значи има още една пещеричка тук нагоре. Къде е? Тук е изхода. Тук нищо няма. Само мади. Опа. Да, хора. Само се да закрепа. Ето, само да изляза отвънка. Тук натам няма нищо. Аз излязам отвънка. И да, хора, това ще... What the fuck, аз не мога изляза. Мога. Няма това. Малко ботско. Да, това ще закрепа. Аз свържа само, защото казвате, го мрази да излезе. Да. После ще видите бриване на крави. Да. Довиждане.